Аз съм Филип Николов, отговорен брокер по продажбите в сграда Резиденция Тракия, която се намира в квартал Кръстова Вада. За да привлека вашето внимание, бих искал да ви споделя, че моето семейство се е поверило на инвеститор и притежава апартаменти в негови сгради. Като локация Кръстова Вада е един от районите с така доста добри перспективи за инвестиция, както за отдаване под наем, така и за собствени жилища. Инфраструктурата се развива много бързо, комуникациите в района са много добри. Мога да ви покажа на картата. Резиденция Тракия се намира на улица Борис Руменов в частта, която е успоредна на Филип Кутев и перпендикулярна на булевар Черни Връх. Разстоянието до Мол Парадайс е 500 метра, включително и метростанция Витоша. От към транспортни връзки тук има множество линии на автобусни линии и спирки на трамвая също така. Имаме база 2 на болница Вита, международно висше бизнес училище, била супермаркет, Южен парк, така че това е един от, мога да кажа, най-добрите райони в момента за инвестиция с голям потенциал за както за отдаване под наем, така и за възвръщаемост в времето. От към съседи, Резиденция Тракия има затворен комплекс, който е в доста напреднал етап на строителство. Това е фасада изток, фасада север и фасада запад ще бъдат обърнати към друг затворен комплекс, който върви успоредно, строителството му върви успоредно с това на Резиденция Тракия и ще има голямо парково пространство в самия комплекс, така че някои от апартаментите в Резиденция Тракия ще имат и ще могат да се наслаждават на гледки към това парково пространство. Южната фасада предлага гледка към Витоша, тъй като точно срещу Резиденция Тракия има няколко малки къщи, двоетажни къщи, които са наскоро построени, така че там няма да се застроява. В момента сме на етап полагане на основи. Кота 0 се очаква в края на тази година. Както ви разказах за удобствата в района, болница Вита, има множество частни детски градини. Също така предстои и изграждането на държавна детска градина в непосредствена близост до сградата, супермаркети. В сградата се предлагат двустайни, тристайни, четиристайни апартаменти, като общия брой е 59. В момента имаме около 70% от апартаментите продадени. Цените са, започват от 938 евро на квадратен метър. Това е с включено ДДС. Като технически спецификации на сградата, много важно е да отбележа, че тя ще бъде вързана към канализация. Предполагам, знаете, че района на Кръстова Вада. Това е голямо предимство. Отоплението се предвижда да бъде на газ и климатици. Апартаментите ще се предлагат на шпаковка и замазка, като инвеститорът също предлага и довършителни работи. Топоизолацията ще бъде от топоизолационни панели от 10 см, тухли Винербергер 25 см, ПВЦ дограма с троен стъклопакет, високи прозорци в дневните 2,50 м, като светлата височина на апартаментите ще е от 2,80 м. За тук присъстващите инвеститора предлага като бонус изграждането на отоплителната система, което включва газово котле с радиатори и също така подгряването на водата за битовите нужди. Общата стойност е 2000 евро. Резиденция Тракия ще бъде заградена с
ограда, ще има озеленени площи, детска площадка и е предвидена и стая за портиер или жива охрана. Разделена е на две секции, вход А и вход Б, като вход А разполага с един асансьор, вход Б с два. И не знам дали да го казвам, но един от апартаментите си има достъп до асансьора. Нали, директно се качва в апартамента. Външни паркоместа, които ще бъдат около сградата, 9500 евро с ДДС и вътрешни подземни гаражни клетки, като се предлагат единични и двойни. Двойните автомобилите ще паркират един за друг. Разликата е 3000 евро, така че си заслужава, ако имате възможност и желание да изберете двойна гаражна клетка. Инвеститорът е наш дългогодишен партньор с повече от 19 години опит в строителството. Има доста богато портфолио на завършени сгради, използва строителни материали от висок клас, разпределенията на жилищата са много добри, площите вътре като квадратури, също той държи на качествено изпълнение и, както ви казах, моето семейство му се е доверило. Схемите на плащане са, мога да кажа, стандартните, 5000 евро е резервацията и след това всичко останало може да се преговаря индивидуално на среща с него. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, заповядайте след презентациите. Аз съм на разположение.